Здравейте хора, днес ще снимаме едно видео за съдебен спор. Някъде гледаха и дори имаше някои деца, които се смееха и снимаха отстрани. След което... Ще видите какво ще се случи в това видео. Че след училище ще съм мъртва, ще ме намерят къде живея. Никола увеличи. Ще останат без кокали и всякакви такива обиди за... Където е плюс-минус. По време продължи тази сцена на насилие. 5-6 минути, след което дойде още един-двама учители и ги изгониха. Докато те пак щяха да ударят и една от учителките, даже се заканиха и на една от моя съученичка, която се опита да ме защити. И тръгнаха, след което да взимат чайове, шишета, вода, да ме поливат, искаха... Да унижат допълнително или за да те свестяват? За да ме унижат, по-вероятно, след което празните шишета от сокове и води почеха да ги хвърлят върху мен. И после викнах баща ми, се обадих. Имаш ли обяснение как са влезли в училището? Има охрана? Не, нямаше никакво обяснение. Бяха казали, че от аварийния изход някое дете им отворило вратата. Тоест външни хора безпроблемно могат да влязат на територията на училището. Никола, ще ме заместиш ли за малко? И да бият ученичка. Те са влизали Добре, аз ще други продължа. външни хора и родители от други класове. Брат Жоро Игнатов ухапи директор. Защото сега ти се отрази. Директорката ухапила, ето тук имаше рана на Човек, зъбите. който дори да му е гадно, не споделя на другите и винаги има розови очила и се прави, че всичко е наред, но общо взето вътрешно и психически не се чувствах добре, макар че вече го бях преживяла един път, но някак си вече го преживях и бях го преживяла един път и сега това ми беше за втори път и просто... Първият път кога и какво се случи? Първият път ми скочиха, първо дойдоха в училище и ме заплашиха, след това дойдоха до блоковете до вкъщи. Тези момичета или други? Бяха тяхни братовчетки, по-голями, а сега тези са тяхна рода. Искате те примери ли да си? Не, защото аз, както се помня, никога не съм говорила с тях, не съм общувала. Както казах, аз дори имената им не знам и абсолютно